Телнет, добър ден. Ало. Да? Добро утро. Значи пак се обаждам от Елин Пелин 49. Телефон ми кажете. 60 14 50. Така? Той отпрейти шибания интернет, човек. Ей, брат, писва ми да ме търся, разбираш. Да писва ми, разбираш. Какъв проблема в момента? Сега показва грешка. Ало, каква грешка Да. дава? Може да бъде само номер на грешката? 678. Добре, ще чуя за проблема, ще го имам предвид. Кога? Ами възможно не е скоро, не мога да ви кажа в момента. Ама ти винаги те ми казваш, човек, възможно най-скоро, оставят има 1-2 дена без интернет, 1000 пъти съм ви казал, ще дуда и ще го намеря единствен и ще го уритам, разбираш. Вчера съм сплатил интернета, ще ви иба майката и копелета, идва и го прави, че почва да полудяваме. Направо идвам и ще го избия този път наистина. Направо вече нямам нерви, разбираш. Нямам нерви. Само пари искат майка ми да иба. Вчера платих, днеска пак нямам интернет. Вчера ми го пуснах за 2 часа, днеска пак нямам интернет. Идва го прави всичко, ма интересува, не се обяснява, ще дойде да го убия, майка ми ще иба. Разбираш за което горе. Тапанари смотани. Вие сте олигофрени, разбираш, олигофрени, с вас на глава не може да се излезе. Трябва да дойде някой да ядете бой, разбираш, трябва някой да ви ибе майката и тогава ще дойде, ще се обади и ще ти оправя проблема. Но го се обадиш, да путка майна идва да оправиш проблема, бе. Олигофрен. Чуваш кой ти говоря? Добре, само да ви кажа, че в момента имам връзка до компютъра. Ма интересува с кой имаш връзка, идва да оправиш проблема, ще го избия, разбираш. Брашля, направо да карате човек да полудява, разбираш. Идва една да оправя проблема, изпаща групи, назначете с хора, не ме интересува. Тъждува, аз да оправя вашия проблем. Разбираш ли? Тръгвай веднага. Чакам е тук навънка на вратата, дойте да оправите проблема. Не има първе на хуя си да ми казваш, ще се обадя, ще те регистрирам и ще ми оправите проблема. Знаеш какъв проблем ще ми оправиш? Чуваш какво казвам? Чакам навънка на вратата, дойте да оправите проблема. Чуваш ли? Добре. Чуваш какво ти говоря? Разбрах. Защото ако не дойдете до половин час да ми оправите проблема, аз ще дойда след половин час да оправя вашия проблем. Ясно ли? Добре, разбрах. Айде, чакам. Разбрах. До чуване.